Днес ще надникнем в света на професионалните криптоинвеститори, така наречените китове, и ще видим как точно те изграждат и изпълняват стратегиите си. Всичко започва с един въпрос, който обаче е съвсем различен от този, който повечето хора си задават. Въпросът не е какво да се купи, а как да се подходи към пазара. Замисляли ли сте се за тази малка, но всъщност огромна разлика? Истината е, че тук не става дума за някакви тайни. Всъщност, ключовия извод от най-опитните инвеститори е доста прост, но пък е изключително мощен. Оказва се, че ясната и дисциплинирана стратегия е най-сигурният компас в бурния океан на криптопазара. Добре, нека да започнем от самото начало, от основата. Най-важното нещо, решаващия момент, е първо да се изгради общ план. План за управление на капитал и риск. И това се прави преди дори да се помисли за избор на конкретен актив. Тази проста идея е в основата на всичко в професионалното инвестиране. Защото, нека си го кажем, без стратегия дори най-добрите активи могат да доведат до загуби. Хайде сега да разгледаме няколко наистина прости, но много мощни стратегически модел. Ето един класически подход, наречен балансираният. Идеята е супер проста. Портфолиото се разделя 50 на 50. Половината в биткоин, другата половина в стейблкоин. И тук идва магията – ребалансирането. Ако биткоин скочи и делът му стане 60%, продавате малко от него, за да върнете баланса 50-50. Така систематично се прибират печалби. А ако падне, правите обратното. Купувате при спадът. Добре, ако се търси по-голям растеж, тогава имаме подходът за растеж. Тук се залага 70% на по-сигурния играч – биткоин, и се отделят 30% за по-рисковите алткоини. Идеята тук е страшно интересна. Ако стойността на биткоина се удвои, печалбата от него може напълно да покрие целият първоначален риск поет с алткоините. Рискът е ограничен, а потенциалът за ръст – огромен. А за тези, които искат да инвестират последователно, без да следят пазара всеки ден, решението е усредняване на разходите. Просто се купува на по-малки редовни вноски, без значение дали цената е на върха или на дъното. Така с времето се постига стабилна средна цена и най-важното, премахва се целият стрес от опитите да се уцели перфектният момент. Добре, имаме си стратегия. Супер. Сега обаче идва време за следващата голяма стъпка – да намерим активите, които да се впишат в тази наша стратегия. И тук всичко започва с една много важна основна концепция. И тази концепция е ценностно предложение. Най-просто казано, това е сърцето на проекта. Това е отговорът на два ключови въпроса. Първо, какъв реален проблем решава този проект? И второ, прави ли го по някакъв нов или значително по-добър начин? И тук ключовата дума, на която трябва да се обърне внимание, е уникални. Защо? Защото проект, който е просто копия на нещо друго и не се отличава по никакъв начин от конкурентите си, много трудно ще набере скорост и ще натрупа стойност в дългосрочен план. Уникалността е всичко. Окей, има и един много мощен трик, един вид пряк път, за да се провери дали един проект си струва. Просто трябва да се види кой друг вярва в него. Представете си го като покер маса. Искате да знаете кои са другите играчи на масата, нали? И така, големите институционални инвеститори търсят точно определени знаци. Първо, подкрепен ли е проектът от водещи фондове за рисков капитал? Тези инвеститори не дават просто пари. Те дават и активно менторство. И второ, има ли партньорство с мощни маркетмейкъри? Това са компании, които осигуряват ликвидност на пазара, за да може цената да е стабилна. Добре де, но защо тази подкрепа е чак толкова важна? Какво реално осезаемо предимство дава тя на проекта? Защото тези поддръжници не хвърлят просто едни пари на масата. Те контролират ресурсите. Те имат връзките и капитала, за да контролират историята, която се разказва за проекта. Те движат маркетинга, медийното отразяване и създават пазарната инерция. На практика, те гарантират, че проектът ще получи реален шанс за успех. Супер! Имаме идея, имаме и силни поддръжници. Но има още един критично важен елемент – икономическият дизайн на самия токен. Това е така наречената токеномика. Може да се мисли за нея като за двигателя на проекта. Ако двигателят не работи добре, колата няма да стигне далеч.
И един от най-важните аспекти на токеномиката е графикът за освобождаване на нови токени. Това е момент, който може да бъде или зелен флаг, или огромен червен флаг. Защото този график може или да създаде стабилност, или да предизвика огромен натиск за продажби. И тук виждаме разликата черно на бяло. От едната страна е червения флаг – клиф отключвания. Това означава, че огромни партиди токени се изсипват на пазара наведнъж. От другата страна е зеления флаг – линейно придобиване. Тук токените се освобождават постепенно, бавно и предвидимо с течение на времето. Много по-стабилно, нали? И за да не си говорим само на теория, ето един пример от реалния свят. През март 2024 при така нареченото клиф отключване на Arbitrum, на пазара бяха пуснати токени на стойност, забележете, 1,2 милиарда долара. За един ден. Можете да си представите какъв огромен потенциален натиск за спад на цената създава това. И така, стигаме до финалния етап. След като сме минали през целия този анализ, стратегия, идея подкрепа, токеномика, как професионалистите всъщност оценяват потенциала за растеж на един проект? Ами използват нещо много логично, наречено сравнителен анализ. Звучи сложно, но е просто. Гледа се каква е пазарната капитализация на вече установени успешни конкуренти в същата категория. Това дава една разумна отправна точка, една цел. И ето къде става интересно. Да кажем, че конкурентите в категорията са оценени средно на 1 милиард долара, а новият проект, който има подобна технология и силна подкрепа, е оценен едва на 50 милиона. Простата математика показва, че ако този проект просто настигне конкурентите си, това означава потенциален растеж от 20 пъти. И с това на практика затваряме кръга. Връщаме се там, откъдето започнахме. Целият този детайлен анализ на проекти е изключително мощен, да, но той е просто инструмент. А инструментите, както знаем, работят най-добре, когато се използват в рамките на една солидна, добре умислена и всеобхватна стратегия. Видяхме инструментите, нали? Те са на лице. Сега големия въпрос остава. Каква е стратегията? Защото именно комбинирането на този голям общ план с детайлния анализ на отделните проекти, това е систематичният подход. И точно той е тънката червена линия, която разграничава хаотичната спекулация, основана на надежда, от дисциплинираното и информирано инвестиране.